И какво става, хора? Аз съм Dark Champion 46 и това е каналът ми. Ще почвам да снимам клипове на Clash Royale. Виждате, планът ми е ProGamersBG. Можете да влезете. Отворено е. Виждате 7 арена съм. Свалих купи, но ще ги дигна. Виждате, имам Legendary Miner. Да, не ми е толкова силен профил, но става. Имам доста геймчета. Картите ми не са много апгрейднати, но ще ги апгрейдна. И така, сега мисля да направим няколко битки. Така, започвам. Така, падаме се срещу българин, явно, Кирил. Опа, не трябваше лайтинг. Извинявам се. Така, хора, аз съм на 11 години. Съм от градата. Може би правили си ми, че не трябва да давам информация за себе си, но няма значение. Така. Искам зад на скелето на армията, Baby Dragon, Miner и Мега, тук. Върц. Добър избор на карти. Стават. Добре. Така. Томстона свалих купи заради него. Трябваше ми една купа за Crown Chest, за да взема паричките, за да го дигна. И само губах. Оставяха ми единия път. За малко го бие и той ми пусна паринци хоки и Томстона не ги отклони и така стана фала. И така. А втория път, когато му стана 17, защото му пуснах лайтинг и той така стана, че ме взе. Така. Окей, хитна ги. Няма проблем. Гориво пуска. Окей. Така. Зап. Добре. Дано да го бием таз. Пускаме един Baby Dragon. Принц. Трябва да го изпускам сега. Окей. Отпини се. Хубаво. Yes. Отпини се. И сега е време за пуш. Много добър пуш. Дано само. Окей. Добър пуш. Сега. Така. Ще направим лайтинг. Не лайтинг. Нищо, трябва да му взем кулата, Бързо. Бързо, лайтинг. Добре. Това беше добро. Сега, Baby Dragon. Добре. Сега, един голема не съм го пускал. Окей, това беше кришка. Baby Dragon. Майнера. Пусна грешно майнера. Добре, зап. Мега миньон. Така. Просто с първа битка. Кой ли ще бие, не се знае. Окей. Той ми пуска. Гоблин барел. Спускам миньор на
фърнесите и ги отстраня. Окей. Отстраняваме фърнеса. Искаме лайтинг. Окей. Миньора. Переграден. И какво да стане? Трябва да успеем. Добре, свалихме на доста което, но не вярвам да стане нещо. Това, един голем. Така, сега. Майнер. Нямах зап, когато ми трябваше. Добре. Добре, така беше и това. Да се опакваме. Съвсем. Ох, не. Не трябваше така ръка. Добре, добре. Може имаме някакъв шанс. Минимален. Вървим. Добре. Добре, вървим. Давайте. Не, само не ми повелете. Добре. Само още един лайтинг. Майнерът. Трябва да пише майнера. Още един път. Ето го и лайтингът, който очаквахме. Да се защитим първо. И това беше победа. Good game, good luck. И там за... Добре. И така, хора, мисля, това е за този епизод. Началото. И да, ще се видим следващия път.